Душата ми навярно ще стене, поа мъгла растила се навън и тъмен плащ намята върху мене, белязана от своята съдба. Една ръка нагоре ме извежда, аз пак съм моя, ти дали си рад? Напразно търся някаква надежда. Сломена съм от толкова злина, но крача пак замислена с броня. Приела съм нерадостна съдба. Такава ли е Божията воля? А стъпките с полепнал тежък мрак, тъй глухо до вратата ми застиват. Очите ми събрали цели свят, не могат и не искат да заспиват. И трудно оцелявах в този свят, а търсех на Спасителя ръката. В живота си познах любов и грях, а в стиховете си вградих душата